Да бъдеш танцор означава да бъдеш смел. Да бъдеш безкомпромисен. Да бъдеш по-добър от самия себе си. Всеки следващ ден. Танцуването възпитава търпение, концентрация, воля, сила, безусловен контрол. Не става въпрос за талант, а за много, много работа. Няма пряк път към успеха. Дишаш, издишаш и опитваш отново, докато се получи. И много пъти отново след това. Защото един ден, точно в онзи момент, зад сцената, миг преди тя да бъде твоя, ще осъзнаеш, че всичко това безкрайно много си е заслужавало. Ще се сетиш за деня, в който влезе в танцовата зала, и за човека, в който се превърна след това. Точно заради нея. Не се отказвай от мечтите си. Превърни ги в цел.